Само по BTV първите данни, черната кутия от фаталния полет, при който загинаха двама военни пилоти край база Граф Игнатиево. Припомням, черната кутия на разбили се самолет L-39ZA Албатрос беше откарана за разчитане в страната производител Чехия. Ясна ли е причината за тежкия инцидент с учебен самолет? Въпрос към Мария Аладжова. Мария, здравей, какво научи? Здравейте! Данните от черната кутия трябва да дадат отговор за действията на машината и пилотите. Според източници на BTV, първоначалните данни от черната кутия сочат, че вероятната причина за авиокатастрофата е нисък полет преди вертикалното набиране на височина. Припомняме, че на 13 септември двама пилоти загинаха по време на тренировка за демонстративен полет, който трябваше да се проведе в рамките на събитие, посветено на 20 години от членството на България. В НАТО. Днес от военно-окръжната прокуратура в Пловдив запазиха мълчание по случая. А ние разговаряхме и с експертите. Чуйте анализа им сега. Ниската височина при влизане в маневра не е необичайна, когато става въпрос за демонстративни полети, казва авиоинженерът Недислав Веселинов. Така се дава възможност за по-добра видимост на публиката, уточнява той. Този самолет всъщност тръгва да се спуска, да пикира надолу и това, което прави, си имам впечатление, че той, аз ги броих, 7 секунди лети с много голям ъгъл към земята. И не се вижда някакъв опит активно да се изведе самолета от тази ситуация. Това е фаталното, да. Просто самолета много дълго е насочен към земята. Според авиационния журналист Димитър Ставрев обаче, именно височината на полета се оказва ключова за фаталната развръзка. По думите му, вероятно самолетът не успял да набере достатъчно скорост, за да изпълни до край фигурата кубинска осморка. Вероятно, ръководител на полета не е подал на време команда за прекъсване изпълнението на фигурата, тъй като той е виждал и инструменталното, т.е. от радара и от висотомера, и от визуалното става в района на летището, че височината, в която се изпълнява фигурата, не е достатъчна за успешното завършване. Би трябвало поне до команда да се прекрати изпълнението на фигурата и се започва от начало. Това няма нищо страшно, това е тренировката, затова са тренировките, да се отработят нещата както трябва. От Военното министерство заявиха, че все още не разполагат с официалните данни за причината за катастрофата. Се изпратихме екипа заедно с кутията в Чехия. Ще има реална обективна оценка, която ще предоставим на обществеността. Тя е важна за нас, да разберем причините, защо се е случило и да ни се допускат тези происшествия, тъй като за няколко години това е трето происшествие за загуба на хора. От ведомството са сформирали комисия, която да провери организацията и подготовката на българските пилоти. За BTV новините, Мария Аладжова.